в Сенски, в театър. Спях в гримьорната. Аз съм някакси суеверен човек. Тогава ходих с едно сако, едно панталонче и да. Имах две бели ризи. Едната се переше единия ден, другата другия ден. Ако искаш да се обадиме на Маги, да се майтапиме нещо с него. Зуека влиза да си слага малко кил и се чува от банята. Копеле, паднаха ми зъбите. Здравейте, аз съм Тото. Вие гледате При Тото в моя YouTube канал, където абонирайте се, що не струва нищо безплатно за сега. Само при Карбовски струва, как те. Абонирайте се, защото няма ви струва никакви пари. И днес сме в Пловдив, в античния театър. What the fuck? Мале, как ви излагах, не сме в античния. Get out of here, man! Чакай, шо правя работата? Абе, в летния сме. А в Бонарджика. Аз съм живел тук, в Пловдив. Една седмица в Кючук, Париж и 2 години от Тракия. Да, истина, немах една стотинка, едехме доле на Калфанда кебапчета случи. Бе, беге, ме. Бехме се оплашили, че ще вали, ама няма да вали. Ако вали, ще пиеме. Ако вали, ще пием. Защото Враца има 2 повода за пиене, че вали и че не вали. И ако завали, ще пием. Па, ако не вали, па. Айде да продължаваме. Днес мой гост е... Тук е тежката музика, която я няма. Един човек, с който се запознах преди 4 години. 4-5 години, нещо такова. Човек, който изключително... Има невероятен ритъм. Човек, който е научил едно изключително важно нещо, освен за живота, е научил и за другите хора. И това е, че не само в музиката има такт. Това е един човек с невероятен такт. Човек с уникален ритъм и човек, който може да направи каквото си поиска с хората по всяко време. Четох всичките предложения, които бяха в интернет. Не. Далече сте. Но въпреки това, един човек, който аз много харесвам, не само заради това негово качество, а заради това, че щом го видите на сцената, значи, че ще видите неговата душа на сцената до края. Никога няма да спести сантиметър от това нещо. Той ще си остави всичко. Един човек, който е изключителна чест да посрещнем днес тук в Пловдив. Дами и господа, днес мой гост е дългоочаквания. Димитър Рашко! Платена публика. И е много родини в Пловдив. Баси якото, брат. Еми, това беше. Да, той Сашко ни за цялото време. Да, бе, на бузуките не беше лошо.
Аз скоро ходих на базуки в Гърция, трябва така, че нямаш толкова гръцки песни. И пей, хубаво. Мога ти се само приближи за към микрофона, е така. Така ли? Да, но, да мога ни чува. Нямам височина, както каза Веско Маринов. Нямате ли по-ниски столчета, че ми се кладем на ръката? 7 сантиметра съм, бе, копеле. Аре, че ще стане микрофония, яло насам. А, микрофония ще стане. Дръже, искаш ли в нашето предаване, никой не съм ти казал, приближи се, отдалечи се. Сега микрофония ще яло стане. Па да стане, бе! Ама не викай, ще спукаме колоните на Орт. Имаш възможност и си купиш нови. Ние сме дъното. Братя Хампарцумян. Кевор Кеворкиян. И Ян Бибиян. Там си е супер, бе, според мен. Ти там се чувстваш много добре. И така като те гледам... Мислиш ли? Видя ли? Ела за 4 дена само. Ще имаш да даваш. Аз изкарах там 3 месеца, бе. В капките бях, после в маскирания помня, певец. Помня. Ма да. Вие сте на друго ниво. Ние сме момчета за всичко. Зойка, що отиде да рисува? Дето има един лав. Те ни дадаха Пикасо, ние им дадахме Зуек. Между другото ти, майтап си правил, ти си уважаваш много колегите. Чули на коя песен излезна? Да. Чули? На НЛО. Това е НЛО и същото време е кавър на твоя голям приятел Горан Брегович. Искам да чуя вашите силни аплодисменти. Велики актьори от НЛО. Да. Дами и господа, част от тях вече не са между нас. Да ги аплодираме. Чочо Покърданов, Велко Кънев. Големи. Тото големи. Песента започва с Велко Кънев. И ми стана... Хем се радвам за всичко, което направи, за хората да ги уважиш, да минеш, да ги забавляваш. В същото време, отзад пее Велко Кънев, аз знам колко добри приятели сте били. И ми беше хем много сладко. Хем си викам сега дали го вижда, как на неговата част, как се забавля. Не знам, човек, дори не знам какво да ти кажа. Вие сте били много добри приятели. Знаеш ли, това беше човек, който аз съм обожавал като дете. В живота си, дами и господа, не съм си представил, че ще бъда на една сцена и ще се познавам и ще може да общуваме с тези хора. Велко, като видях първия път, трябва така, че унемях. Това е уникален актьор, органичен и много добър човек. Много добър човек. Станахме приятели. Той ми викаше Мити. Мити? Аз му виках Вели. И му се бях, качил, бях му се качил на главата по едно време. Как? Защото ми правихме две постановки с него. Едната благородна испанец, другия дядо Коледа е буклук, другата. И той не идваше на благородния испанец. Нали, имаше си други ангажименти. Да. Моята роля беше така малка пистолетна. Обаче аз съм амбициозен провинциалист. Не ми идва. И реши да си оголиме ролец. Сам? Сам ми. Е, как така, бе? Той драматурга не е жив. Викаш сам. И стоим в Елхул, той Велето е от Елхул, да. Идва 60 годишна ли, какво празнуваше, да. И свършват моите сцени, да. Аз минавам покрай него и той вика, ела, си говорим, не, чакай, имам още една сцена, тук каква сцена имаш, бе, твоята свършка. Викам, я сукам, гледай сега какво става. Излизам, гол до кръста, как честно, да размивам Елена Петрова. И той каза, този човек ми се качи на главата, но никога, той много обича актьорите. Върн. Много обича актьорите, човек. Ще стане. Просто и... Това е... Хем, очакването, нали знаеш, сега Тото Рачков в подкаста, това ще е голям смях. Нищо обаче, няма се получи. Обаче нищо няма стане. Нищо. Нищо. Не се познаваме. Що лъжиш хората 4-5 години? Ние не се харесваме. Ни аз съм. И мрази ме много при това. Знаеш как ме дразни, че ти е пълна залата? Кой? Знаеш как се дразни, че ти е пълна залата? Чакай, бе. Абе, ти, да. Твоите зали са винаги пълни, бе. Какво се обясняш? Еми, хората имат вкус. Между другото, ти съвсем скоро тук ще имаш събитие. Ще имам. Почти ме е продано. Няма нужда, няма да казваме нищо. Няма. На 16 септември, дами и господа, съм тук. Така че има още 7 места, заповядайте. Тие са зароднили. Гоши и Бари Софи Маринова. Е, не се прави така. На Веско Маринов съпругът. И тяхната дъщеря Михайла Маринова може да мине.
Ужас. Пещото семейство. Пещото семейство. А, ето го, забраненото шоу на Рашка. Да, да. Ей, знаеш какво направи впечатление? Каза, че си ги харесвал от малък. НЛО си харесвал, да. Следял си. Да. А, ти аз си играх. Аз играх 4-5. Не знаеш ли? Не, знам, че ти започваш и влизаш в НЛО по едно време. Влизам в НЛО, 4-5 години бях в НЛО. Това е вау, човек. Крадях от тях. В да. Хубав смисъл. Аз съм казал на Велето, Вели, крада от теб. Той кради моето момче, какво можеш. Страшно огранични актьори. Те хора, имам чувство, че сега е по-различно. Те хора боравиха по друг начин с текста. Как се казва? Всяко нещо, казвам от тяхната уста, стоеше истински, стоеше органично. Да. И затова и направих. А сега сме ненаучени актьори. Не сте. Ние по-натре не се разбира какво говорим. Аз, Геро. Ние предложихме на Маградичка Ваджано долу с титри да бъде предаването. Не съзнах какво се случи. С титри, да. Не, между другото, тук смятам, че си прав, защото те направиха и много емблематични реплики от филми, които останаха. О, пакет. За филмите много. Да не говорим. Обожавам да гледам такива филми. Гледаш ли? От едно време, да, старите български аз филми. Аз да обичам, гледал над 30 пъти. Кое не чух? Да обич... А, не да обичаш. Да обичаш, не обичаш, да обичаш на Инат. Да. Не на обяд. Страхотен филм. Не обичаш на обяд. Кажи ми, ти като си ги харесал като дете, аз знам, че ти си роден всъщност от Твърдица, но си живеете в Бургас. Това са такива глупости. Откъде си? Подготви се при да дойда. Я кажи откъде си. Малко да си подготвен. От Бургас съм, моето момче. Верно ли си от Бургас? Бургазлия. Значи има някакъв мит. Бургазлия съм, но изглеждам на кърнобатлия. Не можах да взема нищо хубаво. Значи не си от Твърдица. Не, добре, тогава. Моята майка от Твърдица, тото. А, ясно. И така. Значи оттам... Летата си ходих там. Най-страшните лета, които мога да си прекараш. Ти какво дете си бил? Какво правихте лета? Според теб, какво дете си бил? Покуслив. Какво? Покуслив. Аре, бе. Според теб, какво дете съм бил? Еми такова дете, което не се прибира. Постоянно са навън. Не, играят, ритът. Бях отличник. Учих. Не излизах. Кой каза не е верно? Да, не, вика... Не, некой рече... Да, бе! Какво да, бе, бе? А питай нашите. Абсолютно е така. Не излизах. На дискотека отидах... Може би на 17-18 години. А за сефтето няма да кажа кога не беше. Доста късо. Тото, аз бях много смотан, честно ти казвам. Не, бе, не си бил, стига. Извинявай, ние нямаме, нали? Нямаме сценарий, нищо нямаме. Отивам на донаборна комисия. А, това е преди казарма. Казвам го, защото сега ги няма и мога няма да знае някой. Да знаят младежите. Отивам на донаборна комисия, аз съм кинта 43. И ни големи мъжаги около мене, и имам чувство, че съм и дядовци. И той, гледам ги, те викат съблечете си. Да. Аз нямам един косъм човек. Там проверяват всичко. Лек мъх. Лек мъх. А у нея, като ги гледам, сини кръсталаци. Мъже, бац. Сини кръсталаци, и те съблечете ме без срам. И вика, ти къв си, бе? Недоносен. Викам му, шести месец. И ми писаха забавено развитие. И добре, не, не се шугувам. Написаха ми забавено развитие. След това обаче дръпна. После се оказа, че всъщност то било забавно развитие. Може и забавно. Забавено развитие ми бяха писали. В крайна сметка отиде ли в казарма при такова положение? Ходи в казармата. Ходи в казарма след Витис. Това е най-голямата тъпотия. Кога имаш предвид най-голямата тъпотия? Казармата или първо Витис, после казарма е тъпотия? Ни казармата е тъпотия. И първо ти жва Витис, след това си в казармата е още по-голяма. Защо? Тъпотия. Защо? Ми пич, защото някакси си поел вече. Ти си имаш някаква цел живота, учил си 4 години, срещнал си някакви хора, имаш някакъв определен кръг, знаеш какво искаш да направиш. Изведнъж отиваш в нищото. Аз бях в Грудово. Слушай, къде съм служил. Това къде е Грудово? Аз не знам къде е там. В Румъния. Верно ли че? Грудово е долу към Странджата, на Странджата. Грудово и Болярово. В Болярово, човек. Там в Болярово има лятно кино и гробище. Значи има много хора на лятното кино. Трябва да направим по един подкаст там. Или... Ще има ли с кое си приказвам? Или има много хора на гробище. И отивам, казвам ти, не знам с още един колега. Он е беше по-чувствителен. Той сега е в щатите, да е жив и здрав, край с Карафил се каже. Отиваме и ние сме на старши лейтенанти, ти са наши дамбори. Да. Отиваме, те пак вие, какви сте вие, бе? Ние викаме артисти. Какъв артист си ти, бе? Ти първо си войник, после артист, бе. Както да е, беше най-страшното нещо, седахме
И имахме оговорка, ако трябва да съм честен, с Сливен да ни изтеглят в щаба на армията. Добре. Нали, артисти, музиканти, певци. Да не киснете долу. Да, да не киснем, да не киснем долу. Обаче, виж каква хубава снимка. Верно ли? Виж, Убавец. Виж, това е преди ерата Халваджиан. Виж. Виж какъв човек си. Аз съм по-ниски, нали? Да, виж, че съм по-ниски. А, така. Жигулата не е моята. Абе, ма си турил шапката отпреда, не е имало много ядане. Да. Стегне колана. Нямаш. И казвам ти, това... По преживяване беше това за теб? Абе, кошмарно. Да, много хора го казват. Кошмарно. Аз служих с Миро от Каризма. Не, той е по-малко от мен, но понеже аз влязах след Вити, аз служих с Миро от Каризма, спяхме койка ли, какво се казва това на двата етажа? Да, аз отгоре, то отдолу. Арабе, живота ви е срещнал още. Не в този смисъл, който... Защото аз бях отгоре, то отдолу. И той много се преценяваше да не фани гъбички. На краката. Това беше най-големият проблем на Миро. Да не фани гъбички. На краката. И всяка страна викаше, Раче, какво представлява гъбичката, бе? Печурка, малко викам, да, викам, не мога да ти кажа. Не, страшно бе, след това не прехвърляха в щаба на армията в Сливен, отидохме естествено там. И там запозна с Зуек. Не, майтап се. С Зуека се запознах във Витис. Добре, кажи ми за Витис. Ей, всеки има невероятна история за влизането си във Витис. Да. Ти имаш ли така мопа? Невероятно, не знам дали имам. Нали, по край подготовката, защото не се влиза, е така. Подготвях се. Тото подготвях се, трябваше да направиш басния. Стихотворение, комедиен монолог, драматичен монолог, танц. Колко кръга? Ами, 3 или 4 кръга бяха. И след това имаш писмен изпит. Абе, това си е пържене, бе, човек. Пържене. Аз се явях на 3 комисии. Тогава взимаха... Плюс военната 4. Ко? Плюс военната комисия 4. Това беше след това. Тогава взимаха 3 преподаватели клас. Леон Даниел, Светлана памет, професор Димитрина Гюрова, Светлана памет и професор Елена Бая. И аз се бях, държах 17 изпита. Бях отслабнал около 6-7 кг. Сериозно ти казвам. 17 изпита? 17 изпита. Стига. И какво? В кой клас те взеха? Баева? Не взеха в класа на Димитрина Гюрова, професор, и в класа на Леон Даниел. Той тогава не може да направи клас. Но да ти кажа ли, аз съм някакси суеверен човек. Тогава ходих с едно сако, едно панталонче и имах 2 бели ризи. Едната се переше единия ден, другата другия ден. Това е много червено. Да, това правих. Но аз имах голям диалект. Не, че сега нямам. Не, сега нямаш, между другото. Очаква се. Да. След 20 години и 25 в София. За хората, които нали, нямат допир до сегашния надфис на Левитис и не знаят, там държат толкова много на изказа. Държат. То е прекалено. Там е Л. Всяка буква. Да, аз имах и Л. Слънце. Да. Но това Лъто да го оправиш е много по-лесно, защото езика ослагаш на непцето. Слънце. Да. Нали, като кажеш сли-сле, нямаш проблем. Като кажеш сла-сло, вече имаш проблем. А това е Моньо Монев и Юлиан Вергов, между другото. Верно е Юлиан и Моньо, да. Това е Вергов, това е Моньо. Да, бяхме с Лилия Баджева някъде в Германия. И как си го борил това? Слушай, имах страшна редукция, братче. И приемате в Витис и започваме да правим етюди. Да. И след всеки етюд трябва да го... Всеки дава думата на всеки един от класа. Ние бяхме 12 или 16 души в класа, не си спомням. Трябва да го анализираме. Всеки казва по нещо, да. Рецензии. И правим етюди с животни. И моят професор казва, Рачков, какво ще кажеш за този етюд? Колегите играха някаква котка. И аз казвам, и в този етюд не можах да разбера това коти... И тя какво? Ми викам, това коти... Нещо коти ли е? Не е ли? И тя вика, ще може ли малко по-твърдо? Викам, да, извинявайте. В този етюд не можах да разбера това коти... Мен мисля, че проблем е в тъто само, разбираш. Да. И тя каза, няма да изгледаш Хамлет, моето момче, никога. Няма да стане така. А ти какво изигра? Защото в началото те позволяват, особено в класа на Гирова, позволяват ти да импровизираш на първия ти етюд. Дават примерно половин час, ти си избираш какво да направиш. Знам го, защото аз съм бил една година в класа на Гирова. Верно ли? Но напуснах, да. Прекъснах там. И дойдех да уча в Пловдив, между другото. Прекъснах. Сета, това не е темата. Абе, Гирова много не разбираш. Какво отношение имаше тя към хумора? Ами моя не го разбираш. И моя. Да, честно. Да, и аз имах... Тя така по-стилна жена, по-аристократична жена. Точно. Аз правих един етюд и в началото с Лара Златарева, как Лара беше в моя клас, направих един етюд
Чушкаров от Двубой, който монолога преди дуела за Амалия с така, Драгалевски. Така. И говорих много сериозни неща. Аз си събирах мръсотия от краката между пръстите. И ма, така много, дали говориш за възвишени неща, събираш накрая, ставаш една така голяма топка и аз се хвърлих и чупих един джам. Чаква така ли? Да. И тя вика, какво стоя моето обче, какво е това? Вика ми, много е готино, нали? Тя вика, мисли друго. Не може Чушкаров да събира мръсотия от краката. Okay. А това е реално в живот. Аз съм виждал такива хора. Да, и аз. Как ти е? Как ти е? Ти колко, всъщност, там е голямо преживяване, защото там запознавате с актьори, които най-вероятно след време ще ги срещате. Ето е моята професорка Светла и Павел. Да, Димитрия Гюрова. Да. Срещате колеги тогава, които впоследствие оставате толкова години заедно на сцена, както Юлиан, както Моню. Както... Ние не сме били в един клас. Не, ти ги срещаш в университета, има предвид. Да. А в твоя клас кой беше? Моя клас има беше... ли някой, който е, продължи да се занимава с това? Да, доста хора. Иван Радоев, сина Иван Радоев, големия драматург, Лара Златарева, Искра Ангелова, Мира Гоговска, Пенко Господинов, той сега Пенко води клас, той стане професор. Силен клас бяха. Силен клас бяха. После къде? Всъщност ти веднага отиваш в казарма? Да, след това. А какво става с театъра? По принцип, като завършат надвис, Витис по твое време, веднага театър. Ами, да, по принцип, ако си ходил в казарма, отиваш в театър. Къде отиде? Аз след отида в казарма. След това ти... Не следиш мисълта. След това ли? След това знам, че каза, че отиваш в Сливен да довършиш. Оставаш и в театъра там. Какво случва? А отидах да ти кажа, да, в театъра и това ми бяха двете най-готини години тото. Аз спях в театъра. Спях в гримьорната. Аре, бе. Страхотен състав се бяхме събрали млади хора. Бачкахме като луди. Вечер в барчето на театъра беше 100 купон. Да. И сутринта на сцената, но бачкахме. С това, което говорят, нали, те само цял вечер пият. Хаймани. Други неща, хаймани, те са бухеми. Не, веро, ние бачкахме, купонясваме, но бачкахме. Ние бяхме на 24-5 години момчета и момичета. Да, бе, в крайна сметка. Пък какво да стане, освен да се напияте два пъти? Аз трудно ще ме видиш. А ти си спал в театъра ли каза? Пак в театъра, да. Защо спал в театъра? Не дават ли квартири по разпределение? Какво? Беше по-интересно. Какво да стана? Имаш повече обекти. И ти остана в театъра да спиш? Не. Беше ми удобно, наистина. Имаше условия. Имаше гримьорна с баня, с туалетна. Беше направено много приятно. Да, защото хората като казват, нали, така, че оставаш да спиш на работното си място все едно. И те си представят, че... Аз съм спал в Народния театър. И там съм спал. Когато имаше дворазови репетиции, ние репетираме късно до 12, един с Робърт Стурова, прахме 12-та нощ, трънта рано, така че... Това показва колко много работа има всъщност и се отхвърля. Отхвърля се. Да, отхвърля се много работа. Отхвърля се. Хората, може би за тях е само забавление, но не. Уверявам ви, че не е само забавление. Имало е много тежки репетиции, много тежки моменти. Понякога и скандали, нали, емоциите наделяват. Да, особено пък и при артисти има и едно его такова, което, нали... Е, всички сме с его. Е, нормално. Неприятно, но нормално. Какво да се прави? Ти оставаш там само две години, така ли да разбирам? Оставам две години там. Да, имах предложение тогава, бях в Сливенски театър. Имам предложение да отида в София, но имах едно гадже. Не думай. Тогава това беше първото и последното. Значи, ето кога е бил първият път. Имах едно гадже и манекенка. Нали, да сме честни сега. Да. Аз поне как... съм комплексар и си падам по манекенки или ученички. Но към понеже нямам ръст, нямам височина. И предлагат ми да дойда в София, в театър София за някаква роля. Да, да. И аз казвам, не, аз съм адски влюбен. Аз съм много влюбчив, честно е кажа. Некой има някоя влюбчива да... да си разменим координатите. И на мен... Кой? Абе, мокни, бе! Не, за жена питам. Нищо, че е 21 век. Да. И предлагат ми работа. София казвам, не, абсурд. Няма да... Отивам аз тук, ще гърде семейство. След два месеца не предлагат, имаше някаква верига мис България. Да идва да дефилира. Аз си казвам, това е глупост, разбери. Това е мутренска история. Да. Тя казва, не, аз ще направя голяма кариера и замина. Пиленцето ми кацна на рамото, отлетя. Сега цял живот ще бичиш тук в Сливенския театър. Мале, а ти остана заради не? Еми, машкар съм, бе. Аз съм джентълмен, бе. Точно правилно. И влюбен. Останах, и влюбен. И тя отива на Мис България. Да, и аз сам в театъра.
Както да е. След една година ми се обажда Лилия Баджиева да ме кани в малък градски театър зад канала за роля. Отивам. Сядаме до обяда в театър София. Да. Познай кой ми се редрира. Тя. Не. Мис България. Тя не ми се редрира. Викам, малек, скъпо ли е при вас? Кво нещо е живота, брат? Кво нещо? Какво колело е живота, разбираш? Кво нещо е живота? Кво да? Така е тото. Тя е хем. Хем хубава, хем тъжна история. Е, бе. Живота... Аз съм много тъжен, други моите разказвам. Един приятел наш викаше, живота е радост. Тъга. И така, да, познавам го. Искаш да му се обаря си. Как ще му се обаря си? Кой бе? Накраси ли? Искаш да му звънна? Чакай, сега ще му звънна. Чакай. Чакайте, бе. Няма при мен всичко отворено. Не, понеже не. Много мразя, като напишат по вестниците пич, той е, те се мразят, те не се обичат, те са конкуренти. Вие сте двамата най-близки приятели. Ма с него, с Вики, сега всичките. И на Магардич мога не, на всичките, чакай. Аз това ми беше, който искам да ти споделя. Викаш... Сега тук само ще въртя телефон. Чакай да видя кой съм звънял днес. Не, бе, не, не, не. На един таксиметров шофьор, искаш да го чуеш? Не. Значи, Ваня, Жоро, Казино. На Софи Марин... Е, Софи Марин, но сме се чупали. Е, сега всички ли? Имам една Теди Адреналинка, ма няма да звъни на нея. Чакай! Атанас Грабо, искаш? И е ми два непознат. Той Атанас от Грабо от тука. Добре, чакай сега ще звъна на Краси. На професор Любо Петров съм звърна кардиохирурга. Ако айде искаш... пак, айде да, пак. Да, чакай само сам Краси да го чуем. Чакай, той ще каже, чакай. Не бе, мали човек ще си има работа. На микрофона, ще фанем. Бе, човек си има работа, ма никога. Как ще има работа, аз му звъня, бе, ей. Ей така, бе, клюк, отдолу. Краска? Да! Краси, бе, на един купон съм тук вкъщи. О, браво! Кво правиш, мой тъпче? Ми вкъщи съм. Абе, не ми се получава, нищо не върви до тук. Викам, чай да разчупя малко. При тото съм. О, поздрави го, той е врачанин. А вие къде сте? А? Къде сме? Сунгурларе? Той там... Здравейте! Кое? Да чуя хората. Здравейте! Ами, Тото... Ей, вие се правите... На хората си е поканил най-готиният гост на света и най-добрия мой колега, който аз много обожавам. Благодаря ти, ще ти върна парите. Те е парите, ето ги заедно, знаеш ти... Какво? Майка му на Тото там ли е? Ами, тук е. Тя го средства. Поздрави от мене! Какво казваш? Поздрави от мене! Ще подед... Тя е гледам от 2 часа потиска снахата. Нали, на тото много се радва, ама снахата нещо. Е, ми не знам, Ани, беше най-хубавата съученичка. Не си айде, пак. Коя? Майка му на тото ти е била съученичка ли, бе? Да. Е, че ти кой набор си, бе, Краска? Еми, аз съм много по-стар от тебе. Е, ма имаш много пластични операции, явно. Да, така е. А? Аз заприличах на мопс. Не, между другото, ти си като от нашите съучениците беше най-красивия и най-високия в Витик. Кой бе? Ти. Така те помня, сега да не си по-нисък. Ами, натистаха ме проблемите. Много хора издържам и се смалявам. Ти Рафи, за да изпъкнеш. А, Рафи, пред Рафи съм изполин. Краси, изпей нещо на Слави Трифонов. Е, аз стигам, бе! Краси, ще изпееш ли нещо на Слави? Какво да изпея? Кво искате вие? Е, аз затварям вече, бе. Добре. Краска, оставам ти, много ти прегръщам, те обичам, моят момче. И аз те обичам, поздрави Тото, а най-вече поздрави майка му. Абе, пич, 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 Тото да не е от тебе, бе. А ти чуй предния епизод и ще разбереш. Добре, добре, хубаво, хубаво, ще говорим. Айде да остане между нас, айде, обичам те, чао. Е? И на мен ми стана неудобно, чак се препотих. Майка ти си тръгна. Това е.
Нема да звъниме на никой. Ако искаш само Халваджан да го питаме... Абе, дай да чуем Гешев, бе. Не, бе, май! На нас ще ни каже. Ще ме свалят от ефир. Давай ще сега. Мене не мога ме става. Аз Сарафов много уважавам. Мене не мога ме става. Не, как ти да... Да. Ако искаш да се обадиме на Маги, да се майтапиме нещо с него. Вярваш ли ми, искаш ли? Вярваш ли ми, че телефона му го знам на Изус? Ама не го казвай! Искам да окана всички, не, не, не. Пишете! Пишете, искам да му звъним всички сега! Седем осмици и разбъркано. Той си лега. Ма ние гореща линия ли сме? Да, бе. Сложи го тук отгоре. Да, мале, това какво ало звуча? А, Маги, здрасти. Здрасти, бе, митенце. Какво става? 40 лева до другата седмица на заем. Да? Маги, не, просто пускам аплодисменти, имам записани аплодисменти вкъщи. Това са на вас. Защото никой не им се кефи, аз вкъщи, като се прибера, просто си пускам аплодисменти, си дигам самочувствието и егото. О, горкия той. Маги, много ми се кефят хората, казвам ти честно, за първи път. Обаче много лошо отношение към теб имат. То с тая реклама, дето ми правиш, какво хубаво. Хората си мислят, че ядеш от копите за боклук. Е, лъжа ли? Знаеш, че каквото остане от тебе след това, като изхвърлят, сходя рове. Да, бе, да, знам, знам. И такива големи салами изхвърля, що не ги иде тебе, човек? Хапнах преди малко, останало и нещо мини после. Ще мина. То ще е черен хайвер. Вина една кофа черен хайвер сутрин, остава поне 400 грама. Къде си, бе? Аз ли? Да. Играя Тото. При Тото съм, Маги. При Тото съм. И има... Има 24 души публика. И иска да... Добре, бе, чува ли ме той? Кой, Тото ли? Не, той не е на себе си. Ама 2000 души те чуват. Тото, как не те е срам да поканиш Митко, бе, човече? Не знаеш ли какво ще стане? Той не иска никакви пари. Аз съм свикнал. И ние, понеже не даваме, и аз викам, ще го вик на него, той работи без пари. Маги, вие с Джули бяхте хубаво, щавихте ли го, Тото? Какво направихме? Не те чувам. Ами, като бяхте с Джуди Халваджан, двамата на гости при Тото, то тогава е намалил декора. Е, това е положението. То, ние като минаме след нас и потоп. Ами, Маги, благодаря ти за включването. Знаеш колко държа на теб. А що реши да ми звъниш, не мога да разбера? Тото ли те под колко? Не. Не ти го реши. Обичам. Аз знам, не може. Искам детето да завърши. Кажи на хората, че всяка вечер преди да си легнеш ми се обаждаш да ми пожелаеш лека нощ, че иначе не мога да спиш. Така е, аз ти пазарувам. Разкарвам кучето. Поливам титуите. Е, някой път ги поливам, като ги припикавам. А? То е друго. Да знам, вярваш ли му поне на една дума? На всички. Хората ми вярват, това е най-важното. Въобще друго не ме интересува. Добре. Виждам, че ви е весело и се забавлявате. Пиете си, предполагам, уиски. Той е на уиски там. Предложиха ми флористската телевизия, оставам да знаеш. Страшни пари ви дават. 1400 лева на месец, не съм ги виждал. Поздрави на Крема. Не, поздрава. Кажи, че обожавам нейните костюми. Не, не ги разбирам, но ги харесвам. Ти обожаваш всички други, но не и мен. Не, ги обожавам. Маги, айде, като се върна, ще мина да видя. Мини да ме видиш, като се върнеш. Добре. Тото, и за мен и аз искам, да. Айде, чоп. Майбаха съм ти го надраскал. Не, аз го смирих, вече няма майбаха. Нещо не си разбрал. Ти нали не се мярваш наоколо и не може и не знаеш какво се случва. Добре, Маги, вече дотегна на публиката, не усещаш. Половината зала се изпразна. А другата половина са там. Айде, жив и здрав. Поздрави за Маги Халваджан, силния той свет. I love you so much.
Чао. Гледай. Така, чакай. Сега на Зуек. Не. Това е зад граница, повече пари, не дай. А? Зад граница. Няма да плащам, да. Гледай, погни. Погни всички. Колко много усмивки, човек. Всички са толкова усмивки. Ами това много ме кефи. Изкарвате ли си хубаво? Тото, знаеш ли, ти си артист. Знаеш каква е най-голямата награда за артиста? Да видиш една пълна зала и да видиш ини хора усмихнати. Да. От това по-голямо щастие няма. Да. Това ти пълни, това ти дава стимул да продължиш напред. Е, сега някой не и плюят сигурно, но... Сигурно. Сега трябва... Дремен. Естествено. Дременчик. Между другото, като се обади на... Да. На Маведжан. Да. Ти, всъщност, как започна там? Ами, значи, аз... Започнах господари на... Не, първо направихме една скрита камера. Той правеше сладко отмъщение. Сладко отмъщение. Повикаха ме там. Ау, това ли е тоя майтап с Луна, дето язди? Аз я язди. Луна не ме яздил, да. Ти я яздиш. С... Не, това е едната скрита камера, една друга скрита камера. Играх някаква мутра. Да. И маги не ме е познавал. Тогава и казал, да, какъв е... Много автентична мутра съм бил някакси. Какъв е то, къде го взехте? Така ли, актьор, така ли? Но това не беше първата среща, тя беше много бегла. След което отидахме... Малин трябваше да снима някакъв филм, Малин Кръстев. По това време водещ на господарите. По това време господарите бяха първа година и ме повикаха, казаха, ще замести Малин Кръстев за един месец, но само за един месец, никакви претенции, нищо. Казвам да. И отидах с голямо удоволствие към един месец, че добия... Но ме кефиш това предаване. Ти гледаш ли го? То беше тогава по друга телевизия беше тогава. 7 дни. Имаше една телевизия 7 дни. Да. Много ми харесваше. И трябва да ти кажа, че изкарах един месец и не ми се тръгваше. Нали? И обаче си казвам, те хора каха един месец, това е, благодарих им, прегърнахме се. След което обаче, минаха 2 месеца, спомня си, баща ми имаше една лада, пътуваме, аз нямах книжка тогава, и гледам, звъни Майка Ваджан. Там отдам телефона на Изус от тогава. И казва, пич, какво ще кажеш да почнеш за постоянно господарите? А, това е сбъдната мечта. И аз много искам, викам, и ще видя. А вътре ми е така вече. Ще видя ангажиментите и... Не, имал съм много такива. Разказвам се как почнах в Народния театър. Не. В Народния театър. Между другото, това е Висшата лига. Да, Висшата лига, нещо си представил. В Народния театър започнах, 98 година ме взеха. Да. От Сливенския театър. И... Имаше тогава пейджер, звъни ми моя преподавател и казва, директора на Народния театър иска те види. И аз казвам, окей. И отивам към Народния театър, обаче там Сашо Морф, Рени Врангова, Светлана Янчева, някакви колси, да. Викам, само ще мина, ще ги поздравя така, леко ще кимне и ще вляза. Да. Вътре ми трепери сърцето, разбери, вътре ми е адски свит. Не. Влизам в двора, той има един заден двор така в театър, само казвам, нали, казвам здравейте и започвам да отварям вратата. Едно блъско. И Сашо Морфи ка, назад. Качих се в Народния театър, директора горе ме посреща и каза, какво ще кажеш, моето момче, те назначи на щат Народния театър? Разбираш? Ай, така ми, аз викам, може. А иначе пикаеш газ. И се прибирам в къщи, квартирата, тогава живехме с Силвестър. Да, със Силви. Живеехме в една квартира. Крачун и Малчо. Да. Той е 2 метра. В една квартира живяхме и звъня на баща ми и казвам, татко, назначихме в Народния театър. Да. И очаквам да кажа, супер, моето момче, браво, честито. Една пауза и се чува, нещо свободно в сатирата нямаше ли бе? За него Народния театър, не, сатирата беше. Да, сатирата, да. И така, страхотни години изкарах там. Колко години изкарах там? 11-тото. 11 години? 11 години в народ. Мали Сашо Морфов там, човек. Да. За мен е той велик. Играх в Декамерон, играх в Бурята, играх в 2-3 негови постановки. Ти си изкарал... Защото, извинявай, ще го кажа, но нали кажа. Знаеш, сега хората гледат по телевизията и са такива, тия не са истински актьори. За мен е важно да кажем присъствието ти, твоето и на всички други такива, които носят този кръст, присъствието ви в театъра, то е огромно. И трябва да разберат хората, че няма как без да се мине от там. Ей, вадите дъждобрана, нали? Завалели. Ще платим повече после. Ама гледа, уния горе ги не вали. Не вадат дъждобрани.
Не, той е на облак, само тук долу. Съвсем набързо ще. Да. Няма, няма, аз съм гледал прогнозата. Наистина е само 2-3 минутки и ръс и това е. Няма ява. Да. За мен халтура, знаеш какво? Халтурата е несериозно отношение към работа. Да. Никога съм нямал несериозно отношение към работата си. Да, дори да отидеш на едно частно парти, дори да отидеш, не знам, на... Играл съм в хол на 20 души. В хол? Да, в хол съм играл. Важно е отношение към работа. Аз съм искал да си свърши качествено работата. Така го започнах това. Така че за мен това не е халтура. Така го започнах. Казах, че си точно такъв. Това казах. И сега. Че винаги оставаш душата си. Когато те гледам и в телевизията, имам чувство, че като приключи капките, а аз съм имал щастието да съм там, на място. Беше жесток сезон. Да, и съм те виждал, когато приключиме заснемането, което е 3 часа по-късно, 3 часа в ефир, хората не знаят какво нещо е това. И трябва да се държи едно много високо темпо и едно много високо качество. И съм те виждал след 3 часа смазан. Ама наистина смазан. Всички сме защото, защото това е да имаш отношение към работата си. Лесно може да си прочетеш аутокюто, да кажеш посрещнете тот. Не, ти пълниш всяко нещо, пълниш вътре. С физиономия, с емоция, с показване, с движение. Така е. Понякога пълним и повече. Понякога така че, повече. Това е, това е много, много отношение към работата. Така е. Верно ли заваля много? Чакайте, бе, дай да ви. Валете чадърите, като гледам сте готови. Айде, Пловдив! Да, те исках да ми разкажеш оставането ти в Господари на ефира. С кой водеше първо? Първо водих с... чакай, че ми прекъсвам слушалката. С Зуек. С Зуека. Демек, от самото начало си с него. От самото начало. С Зуека работихме тото 15 години, да не са и повече. Искам ти кажа, че имам страхотно приятелство с Зуека и страхотно партньорство. Ало, това искам. Секунда, моля. Слагайте си чадърите тихо. Защото в момента говорим за Зуека, аз това искам да го чуя много ясно. Това е една... това е една емблематична двойка за българския шоу-бизнес и за българския... в един момент българския фолклор. Вие влезнахте направо в фолклора. И искам да чуя твоето... твоя живот, защото това е съвместен живот на сцената заедно с него. Искам да знам твоето изживяване там какво е. Адски ми липсва Зуека. Да, много бе. Съжалявам. Казвам ти, ние станахме като семейство. Ние наистина бяхме семейство. С любовта помежду ни, с скандалите помежду ни, с споровете помежду ни. Ние си бяхме свежи. Но ние адски се обичахме, пич. И продължаваме. Смея да твърде, че се обичаме. Съжалявам, че го няма. Съжалявам, че смятам, че българския ефир загуби много от заминаването на Зуека. Прочетах някакви, когато тръгна, и той каза, що си тръгва от България, прочетах някакви адски гадни коментари за този човек. И си казах, защо сме толкова лоши хората, бе? Защо Зуека, какво е направил? Прекрасен човек, страхотен актьор, грижовен баща, страхотен колега. Защо трябва да оплюем един човек, който е направил нещо зад гърба си? Защо? Не го разбирам това. Не го разбирам. Аз искам да не генерализирам. Защо? Не, аз няма да анализирам. Просто ми е болно. Да не генерализираме, че сме лоши. Лоши са тия, които искали да го кажат. Да. Не генерализираме. Слагам всички по този знаменател. Но защо? Това е един готен човек, това е един страхотен човек. Да, бил в домовете им толкова години. Хората знаеш ли кое пропускат? Какво? За хора като теб и за хора като него. Че всъщност те са хора като вас. Вие сте в домовете им на всичките тия зрители. Може би повече години сте известни, отколкото не сте били известни. И има един такъв, едно такова объркване. Хората смятат, че ако си в телевизора им, те те познават. Да. И могат... Да. Като видят, вика, къде си, бе, лице? Да? Бургас. Къде си, бе? Шап. Шап, да, точно така. Ето той, бе! Което не е лошо. Не, защото това означава, че си вършим добре работата. Естествено. Но има и момент, като при Зуека, който просто искаш да изкараш другите си години някъде, където няма да знаят, че си Зуека. Да мога да отидеш за хляб. Ами не, да си му писна човек. Не, си му писна на него, защото... разбираш ли, той е колко години на екран. Виждаш, че нещата зацикляха в тази държава. Да. Аз не мога да разбера. Повръщаме се някакси от тези политици. Не мога да разбера. Страхотна държава, страхотен народ, интелигентни хора, кадърни хора,
Абе, ние нали сме по-лоши от европейците, бе? Не, изобщо. Абе, има, да не споменавам сега, че ще ми се обидят. Има някой. Интелигентни сме българите. Да. Защо трябва да живеем така? Защо една шепа хора не се разберат, бе? Не могат, бе. Защо не дадат на тия хора приличен живот? Държавата е хаос. Ти да. Не знаеш кой кого. Те не знаеш кой кой. Те сами не знаят. Да. Еми, като си дробили нещо, събът парата ми пич. Да, защото... Та, на мен не се повръща, казвам ти. Аз вече не искам да гледам новини. Тук ми дойде. Искам да, да си правя, да се забавлявам. Да. Искам да си правя моята работа. Аз се върша с кеф. Да. Аз не лъжа. Всъщност, аз лъжа професионално, но това ми е работата на мен. Разбираш? Да. И така, и на него го писна, на мен ме е болно. И на колко хора, ти знаеш като съм хора в Лондон, в Англия, колко стотици хиляди души има там. Да. Стотици хиляди души има там. И те хора жадуват за България, те ме е болно, те плачат за България. Милеят много, да. Еми, милеят, защо трябва да ги изкарваш те хора? Другите народи се увеличават, ние намалем. Не знам. Какво е това? Не знам и на мен никакво. Абе, те хора, извинявай, не си ли дадат сметка, че след време техните внуци трябва да живеят тази държава? На същите хора, които искат толкова ли си елементарен? Да. Естествено. Всичко е сега на място. Ма защо? Сега и за утре не мислиш. Не, между другото, мен се предлагали да ставам депутат. Аре, бе. Два пъти. Кво казвам? И аз отидах и казвам, абе, вие луди ли сте? В смисъл, не ви кефи това, което правя ли? Толкова ли лош актьор съм? Как ще отида да се занимавам с такива неща, бе, тото? Нека всеки, всяка жаба си знае гьола. Ама това е много добре казано. Всяка жаба си знае гьола. Всяка жаба знае гьола. Защото там се оказва, че много от тех не си знаят гьола. И гледай, какво става. Обаче, смятам, че сме просто много богата държава и всеки иска да открадне от това. Не. Еби... Смятай, както кажа, сме най-бедната държава. Ти си прав. Смятай колко има още за крадене. А, толкова години. Смятай колко крадат и колко има още за крадене. Знаеш ли какво? Обаче на мен кое ми хареса? Кое? Че хора като теб продължават по всякакъв начин да обогатяват българина, нищо, че те се опитват уния да ни крадат всичко, продължават да обогатяват българина с щастие, с усмихва, да се усмихва, да си изкарва хубаво и да намира положителен поглед над нещата, за да продължи да съществува тук. Така правеше някога Тодор Колев. Съжалявам, че аз си позволя да го направя. Силният аплодисмент за този гениален човек. Аз мятам, че най-близкото нещо до Тодор Колев от тогава до сега си ти. Не, не. Не, това е мое мнение. Не, не прави такива сравнение, моля ти. Не, не, не. Прави такива светло памет на този човек, гениален актьор. Ти може да кажеш не. Но не, аз казвам не. Право на мнение. Те сравнение не. Това са едни гениални хора, които просто загубихме. И него, и Парцалев, и Калоянчев, и Стоянка Мутафа, Татяна Лова. Тези хора са чудовища, разбираш. Имал ли си щастието да работиш с тях? Имал съм щастието да си говоря и с Татяна Лова. Не съм играл на сцена, но имахме добри отношения с Тодор Колев, с Калоянчев, с Парцалев, Бог да го прости, съм нямал. С големия Стефан Данилов съм играл. Да. С Велко, както казах, с Чочо. Ей, Чочо. Чочо. Аз знам, че Чочо ти помага да, смисъл, по него препоръка влизаш в НЛО, ако не бъркам. Ами Чочо и Мамалев. И Чочо и Мамалев някакси са ме предложили. Разкажи ми за само Чочо. Само ще разкажа, искам при това за Зуйка да довърша. А, да. Малко, защото стана, нали, така меланхолично, такова, малко да дигнем. За Зуйка искам да кажа. Да. Зуйка е много смешен човек. Да. Изключително смешен човек е Зуйка. Сега ще ви разкажа една история с Зуйка. Ма истинска. Погледни какви са маймуни, бе, братко. Гледай колко мари сте били. Живота как на облъска. Един ден трябва пак да се събере тази двойка. Еми да сме живи, здрави, с удоволствие. Тая снимка. Кажи, каква е тази история? Слушай, отиваме на новогодишна програма. Вие двамата? В Белинград, да. Ние много ходихме по участие. Аре, бе. Да, ходихме много по участие. И той Зуйка мисля, че е разказвал пред теб тази история, Тото. Но аз ще разкажа от моята гледна точка. На едно място, къде сте на два етажа. А? Къде сте на два етажа. Едно нещо като заведение или място. Точно така. Точно така, където... Да, ще разкажа обаче от мога. Който е слушал, съжалявам, но ще се повторя. Отиваме и сме в стаята, ще почваме, минаваме сценариите за последно и ще почваме 9 без 10, примерно минаваме за последно текста, облечени. Да. И ще почваме в 9 часа вече новогодишната програма. Зуйка влиза да си слага малко кил. Да. И се чува от банята, копеле, паднаха ми зъбите. Как бе? И аз викам, как ти паднаха? И ми ги носи. И аз му викам, какво правим сега? И той, какво правим сега? Викам, имаш ли пил за зъби? И той вика, нямам. Викам, къде изтръгнал на участие, бе, ти пил за зъби, бе? Къде си знаеш да речето, ма, къде семейство, разбираш, ти си къде семейство. Да. И той, какво правим сега? Викам, не знам.
И той вика, дъвка имаш ли? Викам, имам. На! Той тръгва и... Е, аз не се сдъвчам. Той мога само да я намачка. Абе, кажи, че му сдъвка дъвка. Аз се сдъвка, му. Кво да правя? Трябва да излезем. Ма исти... Вие сте били семейство, брат. И кво, и кво? Сдъвка го това. Не става. Кво правим? Той отказвам се. Как се откажеш, бе, човек? А ние, каква ни е историята? Ние двамата трябва да сме общо в един ресторант. После той отива горе, в един друг ресторант сам, аз съм долу и се сменяме през цялото време. И викам, ще държиш микрофона много близо до устата. Е, така ще го държиш. А, да не се вижда. И да. И ми вика, разбира ли ми се? И аз казвам, не е толкова лошо. И той, копли ти ми се подиграваш. Викам, не бе. Аз също време виждам, че нещата не вървят, но не мога да изляза сам. Е, да. Ние имаме общи текстове. Да. Викам, ще държиш микрофона така. Излизаме на сцената. Той държи микрофона така. Даже носа му не се вижда. И започваме. Аз казвам някакви неща. Той казва. Обаче, гледам, той като говори, хората се напъват нещо. Не мога. И аз към искаш да кажеш, че има повтарям репликата. Да. И той, да, това искам да кажа. Както да е, какво е правил горе като е сам, не мога ти кажа. Право, да. Изпочва, обаче, виж какво нещо е човешки организъм. Изпочва. Виж какво нещо е човешки организъм. Да. Той вече е добил такова самочувствие. Така. Той вече езика му работи без горна челюст. Да. Разбираш? Той ще работи бе. И слизаме, вече се засичаме на някакво пак общо. Да. Той говори някакви неща и към гледа как вече е тръгнал. Обръщам се, отварачка за консерви. Той вече микрофон не го държи така, а го държи така и към... Как отварачка за консерви? Ами, смисъл, да. Не разбрали, бе. Разбрали. Микрофон не беше така, ми беше така. И отгоре само двата зъба. Викам... Дръж. Не, това беше голема неща. С Зоека сме имали жестоки истории. Жестоки истории. Това са, да. Искам ти скажа някаква история, друга, ба не мога. А, сетих се едно друго, преди да почна. Понеже, знаеш, че ходим по участие. Нали ти ходиш по участие? Да, точно така, да. Уважаеми зрители, значи... Ходихме по много участия. Имали сме 15-17 участия на месец. Това е много юркане. Много юркане и е много трудна работа. Казвам защо. Защото хората, които са дошли да гледат театър, те гледат театър. Да. Хората, които са дошли да гледат шоу, гледат шоу. При телевизия гледат телевизия. А като тиш на частно парти, тези хора, кой иска да се напие, кой иска да сваля колешка, кой иска да се подмаже на шефа, енергията, която трябва да употребиш, е петорно по-голяма. Да. За да ги. Нека си да ги приобщиш, да, тези хора. Неимоверно много е. Да. Между другото, между шеги и майтапи минаваме, нали, в цялото това нещо. Обаче, винаги съм искал да те питам теб лично. Има ли го това? Вярно ли е това за тъжния клоун? Че, примерно, извън сцената не си толкова енергичен, не си така комуникативен, или пък по-скоро си малко по-обран, да кажем. Има ли го това нещо наистина, или ти си напедала постоянно? Не съм тото. Ако съм напедала постоянно, значи това е диагноза. Да. Не съм. Искам да ти кажа, че цял ден ти си бил на капките. Да, бил съм. Ние отиваме на обяд, репетираме. Още 3-4 часа лайв. Много, да. Ти се прибираш, като имам моменти след предаване, аз не искам да говоря с никой. Истина. Никаква енергия вече. Нямам. Искам да си остана сам малко, да си, така, да си подреда мислите, да си почина, да си отдъхна. Ако на това му кажеш, че съм, нали, че темеруцко, окей, но имам нужда малко да събера аз. И друга актьори съм виждал да го правят. Да. Защото това да раздаваш енергия, тази енергия не изчерпаема. Тя трябва да се генерира от някъде. Никога... Не. Има хора с енергии, те рок-бандите, но те ползват, да, някакви стимуланти. Никога през живота не съм ползвал такова нещо. И това е най-големия бич за съвременното общество. На наркотиците, особено при младите. Ами, пази Боже. Сега жулите балони, бе. Спрете да жулите тия балони. Да, бе. Моля ви, престанете да взимате балони. Това е ужасяващо. Не, честно. Мане, това е сериозно. Райски газ това. Влязах в един път дискотека. Аз имам чувство, че съм в детската градина. Всичко си ни балони. Чувство съм на детски рожден ден. Има момента, в който, когато хората, когато ти не си на сцена, и хората те виждат, има ли го онова, кажи нещо смешно. Имал съм го много. Очаква се. И очакват от тебе да си същия.
Само че аз като падна няколко, може би преди години го правих, да ти кажа, но то е много изморително тото. Сега последно време предпочитам като седна в компания аз да гледам, да слушам хората. Искам аз се забавлявам. Нали? Е така, да съм малко по-встрани, да съм по-инкогнито, да не съм център на внимание. Достатъчно се маймуним по телевизиите. Защо и в живота трябва да е това? Тото, аз смятам себе си за сериозен човек. И го казвам съвсем отговорно. Смятам себе си за сериозен човек. Той казвам. Аз не приемам себе си за клоун. Аз правя някакви неща, но те са за сцената. Те са за телевизията. В живота съм сериозен човек. Да. Смея да твърдя за себе си, човек, на който мога да разчита, човек, на който има много приятели, на които мога да разчитам аз и те могат да разчитат на мен. Когато мога, помагам. Винаги. Винаги помагам. И знаеш ли, понеже минахме доста трудни години, то не бяха пандемии, то не бяха политически кризи, някакси да се върне на това с пандемията беше много гадно. Сега сещам, не мога да задаваш този въпрос, ма за пандемията сетих. Това, ние бяхме за... заедно с теб на капките. Тогава ли беше, когато нямаше публик? Нямахме публик. Знаете ли какво е да сме на като две капки вода, да така артисти всички в еуфория и да няма един човек в залата? Отвратително беше. Отвратително. И Маги тогава не събра, надъха ни и каза, пичове, играем за хората пред телевизорите. Точно така. И наистина беше адски професионално. Да. И... Но беше някакси трудно. То е чуждо. Тялостно. Ти нямаш обратна връзка. Да. Ти нямаш обратна връзка с... И спомням си, каза, в този тежък момент за тази държава, ние трябва да бъдем лъч светлина. Ние трябва да ги усмихнем. Точно. Защото новините постоянно и ни прекъсваха, бълваха, за да кажат... Извънредно. Боже, за да кажат колко човека са починали. Беше ужасно да ходим на работа. И искам сега, извинявайте, да аплодираме нашите лекари, защото... Наистина, наистина, наистина. Защото, дами и господа, ще ви кажа, на мен ми мина през главата, майка ми и баща ми едва оцеляха. И това беше... това беше много труден период в моя живот. Аз видях, Тото, какви лекари имаме ние. Имаше лекари, които 24 часа бяха в болница. Те не се прибираха по една седмица. Войници. И затова поклон пред тях. Мога да спомена много имена, но може би някой ще пропусна. Поклон пред тези хора. И като чуя изказване от типа на абе, мани ги тенеси. Не, напротив, има на всяко старост има и мърша, естествено. Къде няма. Да. Но тези хора... живееха денонощно, те бяха забрали семейства си. Много тежък период. Много ужасно. Едва ми изтървах родителите. Аз си мислех, че няма да се върне нормалния начин на живеене. Аз това ще остане завинаги. Хората сега ще имат страх, ще ходят с тъпите маски, ще ни пръскат всеки ден с някакви глупости. И сега съм много щастлив, като виждам хората по залите, пълно с хора по улиците, да си комуникират. Абе, една нормална прегръдка, виж, аз тебе се виждаме и веднага, бате Митко, о, тото, прегръщаме се. Тогава даже в студиото не смеехме да се прегърнем, се виждахме всеки ден. Така е, така е. И в един момент този човешкият контакт осъзнаваш колко е важен и как сме го подмели под масата, сме казали, ей, айде, нали, не няма... Не смеехме се прегърнем, така, защото и двамата сме хипохондрици. Това е другото. Аз и двамата сме хипохондрици. Да, аз ако чуя диагноза на някаква болест, веднага я развивам. Аз заради това не гледах Доктор Хаус и спешно отделени. Беше ме много страх. Ако видя някаква болест и тия па по Доктор Хаус, бате, описват всичко. А, той го боли, това, край, умира тогава. Аз, бате, и аз викам край. Мен почва ме боли, до да го гледам. Искаш да ти кажа, оне ден ме питаха, колко телефонни номера на лекари имам. 110. И на 30 санитара. Тук отговор е... Не, за санитарите се шегувам. Тук отговор е на всички. Да, 110 лекари си имам. И мен като нещо, като леко като прекашлям, не ми е добре. Ма в 10-15. Да. Те ме знаят, имам 3-4 дежурни, те са ми успокоят, те са ми като психолози. Ма ти им звониш веднага. Е, веднага? Ти пък много сериозна форма, бе. Еми се, а ти пък си по-малка. Не, не съм. Ти пък си по-малка. Не съм. Да. Мали, това е бич. Това е сериозен бич. Ние си побъркахме вече, то не знаеш. Ковида бяхме поудяли, особено хора като мен и тебе. Да, да. Защото, сега ще го фанем. Тогава снимахме, по време на ковида, голата истина за група Жигули. А, филма, страхотен. Да. Жигули ми се стана. Жигули ли, Жигули, няма значение. Добре. И имаше една сцена в ромската махала.
Да, където свирите с бенда. Да. Да. Между другото, аз до тогава имах 40 теста, 40 PCR-а. Аз бях станал рекламно лице на лаборатория, да не казвам коя. 40 PCR-а. Леко да прекашлям и отива би... Отивам в тази ромска махала. Геро се снимаше във филма. Да. Той умир, защото смях с мен. Едни хора, като се накачуляха, един вика, Суека, тук Суека, те нали не ме познават. Да. Кой, бе? А тук и аз викам, чакай малко, бе, бой тук, че, бе, чакай, бе. Мале. Чакай. Геро вика, сега свършваш снимките и отиди си напри два PCR-а той ден. Нали, в 4, в 4 и половина, за по-сигурно. Между другото, искам да те поздравя за този филм, защото там играеш... Кажи го ти. Какво играе? Лекар. Да, да. Обаче специфичен. Чакай, пластичен точно хирург. Така, точно така. Е, това си ми е слабост на мен. Да. Играеш пластичен хирург. Тогава тръгна всичко. И играеш... А знаеш ли кое беше момичето на масата? Не. Дъщерята на Зуек. Девина. Девина? Девина. Тя играеше пациентка. И между другото там, ако не сте го гледали този филм, гледайте го. Има го, мисля, че в HBO в момента. Играеш Рачков, който е много далече от това, което гледаме по телевизията. И прави огромно впечатление това нещо. Ми мани ми и свириш на пиано. Верно, свириш на пиано, все едно съм ти ги подарил тия ръце. Като такова. Я, като, как напред това? Е, като тиранозавър рекс, така свириш. Знаеш ли, че колко всеки момент мога да се тръгна? Въобще, че си напокалил. Тото ще ти кажа какъв беше случая, честно, приятелю. Аз не съм пипал такова нещо. Да. Тук съм като Пинокио с Паркинсон. И Виктор Божинов казва, пич, трябва да се научиш да свириш. Е, как да стане, бе, за 10 дена? Нали? Да, Фицата свири на китара. Да. Геро е бил барабани нещо. Да. Мишо Билалов и той. Той си китарист. Да. Аз съм хумор. Аз на хумор. И няма как, аз трябва да свиря и трябва да науча 4-5 песни. Как се сега ще издам 5 тайната. Песни? Песни? Песни. 5 парчета трябваше да ги свиря наистина. Знаеш какво направих? Кажи. Казах им, вижте, аз съм, имам много добра зрителна памет. Искам да ми направите на едни такива ПВЦ. Една така ПВЦ до грама, да. Матънки. Червено, зелено, синьо, жълто, червено, розово. Не. Реда. Не, то не е ред. То ни пише 1, 2, 3. Ага. Но аз и знам. Зелено-червено, жълто-оранжево, 2 червени, 2 оранжеви, 3. И Виктор Божинов вика, ти що не го патентоваш това нещо? То не ги светва, разбираш, аз съм безумен и така. И 5 парчета си ги свирих. И свири ли ги върш? И свири ги, бе. А, не, бе, швепс. Аре, стига. А, не, бе. Между другото. Да, верно беше малко. Само преди да... Искам да преминем в тази тема, но понеже кажеш, че свириш... Свире. По време на COVID да ти направя едно геройство, за което аз ти свалям шапка и сега имам възможността да ти го кажа. Направи с забраненото шоу на Рачков, направи Арена Армеец. Да. Което е вау. Особено по COVID-а. Защото тогава вече си го говорихме, хората бяха много изплашени. Ти направи 2 вечери. Хора, 2 вечери Арена Армеец. Невероятно. Бе, така беше на 50%. И тогава, бе, знаеш какво беше гадното долу? Че до последно не знаеш, ще ги има ли тези представления или няма да ги има. А, да. Защото тък му продадах представлението и се започнаха пак едни хубави новини. Растат бройките, хора починали, заразени. И на ден връщаха хора по 400-500 билет. Други 400-500 купуваха. Някак си завъртя колелото. И до последно аз не знаех, ще играе или няма да играе. И то цялата ти концентрация беше към това, ще го има ли представлението или няма да го има. Слава Богу, изигра го. На следващия ден вече залите бяха на 30%. Което означаваше, че няма как да го направя, защото... Да. Но тогава много от директорите на залите, ево им правя, за което им благодаря. Сега ще ви кажа нещо обаче. Не защото съм в Пловдив, но това е истината. Когато ходихме, ние трябваше да играем 2 вечери за едно представление. Искаха ни, естествено, по 2 найема. Защото ти ползваш залата 2 вечери. Обадих се на всички кметове, на Бургас, на Стара Загора, на в Арена Армеец, не си спомням още къде бяхме, във Варна, и кметовете казаха, окей, ще платите 1 найем за 2-те вечери. Да. Знаеш ли само къде кмета ми отвърли молбата? Пловдив. Why? Why, бе? Само тук ми отвърли молбата. Може би, защото е спортист. Само тук каза, не, не разрешавам. Да си жив и здрав.
Аз си направим арената два пъти. Да, аз си да правя арената. А не, и четири бавам... пъти Лондон и съм готов. Яко. Яко. Да, исках да кажа, да те поздравя за това нещо. И да ти кажа сега, че аз се сещам, че ти го свиреше, защото аз бях на първото ти предаване в Нова телевизия, забраненото шоу на Рачков. За което ти благодаря. И ти го изсвири. Наистина излезна и свири. Застана на Рафи на местото. Точно така. И го свирих също парче. Сега като каза, да. Аз ти идвам тук на предаването. Да. Нали? Да. Маги и Джули дойдоха и те. Сега да. Ти ще дойдеш на моето, на есен. На моето предаване. Ще дойдеш? С удоволствие. Ще дойдеш? Не, ще дойдеш. Имаме като... дил. Ще дойде, да. Имаме. Знаете ли най-кво ме кефи най-много? Че сме приятели, колеги и си помагаме. Защото не става е. Просто тук нито за пари. Просто сме... Той ме подкрепи и аз ще го подкрепя. Краси ме подкрепи и аз ще го подкрепя. Мале голямо... Искаш да Виктор Калев да звъня, ме? Чай да го чуя Вичката. Не, остави го, остави го. Чакай, бе! Искате ли на Виктор Калев да звъня? Ми да, бе, чакай, бе. Чакай, бе. Аз сега на всички познати. Симона. Някната Симона няма да звъним, че не е удобно. Не, не, не. Не, сега, за кого звъниш на човека? Защото ме е приятел. Търсеният от вас номер е зайто. Той ще ми върне се. Ето, той ще ми върне. Стар. На кой ще звъна? Да звънни вика на Слави. А? На Слави не дейте. Нека зад колисте, защото ще ме изгонят от работата. Чакайте, Виктор Калев звъни. Вичка. Мистаче. Чуваш ли ме? Кое? Кое? Вичка, не кое, кое? Вичка, чуваш ли ме? Абе, аз да не чувам, бе, да не е да, да не е да успели богата ми се оба. Вичка, имам нужда от помощ. От Джокер. Имам... Какво? Къде си? Не те чувам хубаво обаче. Чакай, да махна ли е спикъра? Не, така говори. Така. При тото съм. Много поздрави. Сякай. Искам да чуеш аплодисмента на публиката за тебе. Чакай, чакай, задръж, задръж. Какво казваш? Имат вкус хората, виждаш ли? Имат вкус хората, да. Харесва те. Къде си е моето че? Изчакай ме малко, че имам важен да. Разговор. Какво, ви... Какво виче? Не мога да се... Прекъсваш ми нещо, не те чувам, бе. А, прекъсвам ли ти? Чакай, защото може би съм на спикър. Сега чуваш ли ме? Да. Ма сега пак да, те ли те чуват? Къде си, бе? У нас съм, бе. Къде да съм? По това време, къде... Блазе ти, ти понемаш апартамент. Няколко. От Слави ли ти останаха? Той дава, бе, дава, бе. Оле, какво правите? Разправяй. А, ми тук наистина душ сме събрали. Е! Играем игри. Играем на шише. Нямаме друга работа. Нямаме друга работа, събрахме се и ние тук хора. Много поздрави на Тото. Добре. А за майка ми няма? Да. А за майка му нещо? Не, стига бе! Майка му е много яка, по-го. Ей, Боже! Вичка! Само аз явно не познавам майка му. Не познаваш. Добре, моето момче, поне се разбираме от 6 месеца пим кафе, айде се чуем тия дни. Не пече кафе, ама айде на кафе. Добре, айде. Защото много хора е и не е удобно. Добре. Канете в моята гарсонера, айде. Добре, успешно. Чао. Мерси, чао. Чао, Вичка, прегръщам те, чао. Виктор. Ето бе. Голям Виктор Калев. Ако искаш на Любо Нейко да звъня. Не бе. На кой? Само ми казваш на кой. Запознахме се с... На Слави не мога, ще ме изгонят от работа. Нашия много ревнив. Човек не мога, ама може и да ми дигне. Човек има кабинет. А аз да му се обада. Не обади му се. Нямам телефон, некой ми донесе телефона. Ето, аз ти дам моя. Не, не, между другото... Искаш от моя? Не, не искам. Ако искаш от моя, звъни. Не искам. Обаче... Добре, добре, некой да ми донесе телефона долу в гримьорната е. Кажи ми само, ще му се обадим. Обещано.
Имате го. Абе, като ти пушиш, дай аз една цигара вече. Всичко пуши, пие, развиеш. Аз тая вода вече ми излиза отзад. Ма ти пушиш ли? Пуша. А къде са ти цигарите? Нямам. А, ето ги, Жени ще ги даде. О, Жени, благодаря ти, душица. Много се. Жени Косева. Жени Косева. На един велик актьор, който не е между нас. Миро Косев. А, между голям актьор. Гледали ли сте, гледали сте видеото за Димитър Марянов? Да, където отиваме до неговото село, взимаме го и правим песента само ако бях. То е по идея на Жени Косева. Тя го измисли това. Че звъниш? Чай да видим дали ще ни дигне дългия. Добре, аз ще звъна на късия бос. Аз ще звъна на къси в Царов. Ама искате ли утрица да звъним на някакви хора? Това ми е много любимо. Ще звъним на който си искаме. Ани Салич. Ани Салич мога да звъним също. Айде, айде. Звъниме му, звъниме. А искаш и ти да му говориш с него? Неудобно ми е. Аз прекалено харесвам и ще спека. Слушай. Ало. Ало. Кажи, бе. Тук сме в Пловдив и има 2000 човека в летния театър и хората искат да ти се обадят. Ти в момента чуват ли ме хората? Чакай само една секунда. Чакай само да мълка. Слушате. Слушате. Така ли? Защо? Здравейте, хора! Много яко. Много яко. Как те? Колко готино. Отдавна не съм излизал пред публика и така да го направиш по телефона. Питат, кога ще дойдеш в Пловдив? Винаги, винаги. Поздрави всички. Според мен искат дата. Няма значение. Поздрави всички от мен. И спей нашето парче. Да. Айде, айде да го изпееме, Слави, да го чуе. И чудя се дали не е магия, ако не е само дай ми знак. И добре, радвам се, че те чух. И аз се радвам. Голям шоумен. Човека затвори. Доволни ли сте? Зарадвахте го много. Честно ви казвам. Да, да. Сега ти ли ще му се обадиш? И сега хубава аз да му звъна. Аз му звънях, ме даваше заето. Сигурно е говорил с някой. Да. Сигурно е говорил с някой. И аз звънни да видим. Сега хубава на мен да не ми дигне. Пусни на спикър. И сложи отдолу, е така го слушай. Не, доближи го. Доближи го, е така. Димитър Рачков, какво искаш? Господин Трифонов, I love you. А ти пили, а? Ти ми паднете, като се върнете в София. Кога почвам работа при вас? Ще ми дойдеш. Аз мога още утре да почна. Почва, чакам те! Благодаря, благодаря. Айде, лека вечер. Еми, аз съм дадал работа. Абе, ама с него си говори по-малко. Е, ние се виждаме всеки ден. Между другото, знам, че предлагал ли ти да работиш при него? Да, истината беше следната. Наистина? Знаеш, кой беше истината? Аз съм актьор в Народния театър и Любо Нейко вече е в шоуто на Слави.
Краси Радков отиде вече. Да. И аз викам, как искам да работя аз някъде в телевизията, бе, братче. И Маги ме вика за да замествам Малин. Да. За един месец. И викам, ето, мина, замина всичко. И в един ден ми се обажда Любо Нейков и казва, Слави те кани да започнеш предаването. Същия ден ми се обажда Маги и казва, искам да почнеш при мен. В един и същи ден. Аре. И си определям среща в един и същи ден. Да. При един е от три, при другия е от пет. Първо отидах при Маги. Да. Али, той казва, предлагам ти тук работа, казвам Маги и Слави Трифонов ви предлага работа. Да. Казва, окей, прецени си, ни ти предлагаме при тези условия, ти си прецениш. В 5 часа отивам при Слави Трифонов. Влизам, ма като стафида съм. В една тъмна стая не мога да го видя къде е точно. И той ми казва, кво ста, ще почваш ли тук? Казвам, ми имам предложение за господин Халваджиан. И Слави вика, добре ли, ти има два отбора. Реал Мадрид и Бар Леверкузен. Ти кой отбор харесваш повече? Викам ми, Реал Мадрид. Ето, е тук е Реал Мадрид. Да ти кажа, мислих, помоли ги две седмици да си помисля. Трябва. И накрая, някакси свикнах с хората там през този месец, който бях при Маги и отидах там. Да. Но няма случайни неща. Няма. Харесвам колегите, каквото правят, харесвам ги. Засичали сме се, в добри отношения сме. Благодарим му за големия жест, който направи миналата година Слави Трифонов. Изпрати ми целият кукубент в зала Арена Армеец, да, за което му благодаря адски. Държи си на думата. Държи си на думата. Без една стотинка, човек. Кажи ми сега, като си говорим за... Защото това са изпълнители за мен. Нищо кариерите и другите им, които имам пола. За мен е Слави е изпълнител. Велик. Ти имаш с още един велик изпълнител, много голямо приятелство и в момента има голям майтап между вас. Карате ли са верно с Чичо Веско или са не карат? Не, не му звъни! А, не! Искаш да му звъна? Не, не, не! Чакай да му звъна! Чакай да му звъна да видя с... Ай, мани човека, бе! Той е с някой обща ще е той. Чакай да видя, 11 часа има... Късничко, 11 часа ще стане след една минута. Той си ляга рано, той е вече на възраст. Мале, верно звънете. Заспава. Той е на участие. Той е в НДК сигурно. А пълни си я. Той може да мен да не ми дига вече. Кажи... Остави го, затвори му, моля се, човека ви добре, медитира. Добре. Кажи честно, майтапа между вас, приятелски майтап. Истински, но приятелски майтап. Или той се обижда наистина. Я помислих, че ми връща. Приятелски. Всичко се прави, дами го сега, в името на шоуто. Само да ви кажа. Веско Маринов е голям изпълнител. Огромен. Огромен. Веско Маринов е голям мъжкар. Веско Маринов е пич. Веско Маринов е бил гост в моето шоу. Нямало е случай на Веско да му се обади да му каже, бат Веско, ще дойдеш ли? Защото аз му викам бат Веско, той викам бат Митко. И аз ти викам бат Митко. Да. Не е много хубаво това. И така. Нали знаеш, че световната драматургия винаги трябва да има конфликт? Трябва. Еми, ние си измисляме конфликти. Той е широко скроен човек. Много е готов. Даже когато дойдохме в Пловдив, той ми беше гост в Пловдив тук, аз му бях приготвил. Аз му казах, бат Веско, кажи един вид за себе си. И той вика, мислиш ли? Викам, жестоко ще е. Той вика, кой вид да кажа? И нали знаеш кой вид каза? Кой? Аз го разказах. Кажи вика, бат Веско, разкажи, че си отишъл един път в Пловдив, имал си някаква работа, спрял си колата, паркирал се, оставил си два билета за твой концерт на предното стъкло, отишъл си, свършил си работа, връщаш се стъклото счупено, някой ти оставил още два билета. И той си го разказа. Това означава, че е широко скорен човек. Много широко скорен. Бях му приготвил ВИК система, тениска с отводителна система. Верно. Никакъв проблем. Ма никакъв проблем. Между другото, и аз ти се подпирам. Обаче е първият път, като взе да ме вика мръсник. Не можах да повярвам. Очакваше ли да ти върне в ефир? Не, не очаквах. Стана много яко. Еми,
Живелим, да. Станало яко и целият сезон, много ях, много готи ме. Душице, виж го, виж го. Той е в моите ръце. Много е спокоен. Много е спокоен. Еско е пич. Казвам го, за да ми даде една дата в НДК, не за друго. Той ги решава, да. Всичко окупирал, бе. Бата Митко. Да. Благодаря ти, че беше наш гост днес. Не, не. Така няма ми говориш. Така няма. Така няма ми говориш. Аз до два и нещо съм ангаже. Ако не, да отидем някъде другаде. Аз имам идея. Имам идея. Сега като приключим тук, отиваме в Клуб Антик, имаме автор парти на Притото. Заповядайте всички, които сте тук днес. Нямам търпение да ви видим там. Пловдив, бяхте невероятни, изтърпяхте дъжда, изтърпяхте Притото турнето, Притото мегатура. Приключва тук в Пловдив. За нас беше истинско удоволствие. Днес мой гост беше Димитър Рачков! Само да кажа, много ви благодаря за това топло посрещане. Винаги съм казвал, вие сте една от най-готените публики. Чувствам се като дома си всеки път. Много ви благодаря. Наистина, за мен това, което се случи тази вечер, беше адски ценно. Това ми дава сила да продължа. Казвам ви, не го казвам от куртуазия. Като видя такива хора, които ми се радват, си казвам, ще продължа. Дори и Магърдиш да не ме иска. Благодаря ви, обичам ви. Благодаря ви много. Благодаря ви. До нови срещи. Карайте внимателно. Ще се видим скоро, а с някой от вас ще се видим в Клуб Антик. За нас беше удоволствие и чест. До нови срещи.